Уважаеми господин председател, ваше превъзходителство, уважаеми близки, колеги, приятели и гости. Ние все още не можем да повярваме и не искаме да повярваме, че Боян не е сред нас. Той беше мечтател, искаше да се изкачи до небето и го направи. Направи го и остана там. И с това той стана своего рода символ, защото в днешното прагматично време той показа, че има някои неща, които са по-важни от материалното. Такива са, например, мечтите, за които се заслужава да се рискува други живота. И днес искаме да представим Боян не само като един от най-големите алпинисти на нашето време, искаме да го представим като наш другар, зоолог, естественик, със своите приноси в научните изследвания в попрището, което си беше избрал. Естествениците, зоолози, ботаници, геолози, палеонтолози са особена гилдия от хора, които често пъти не просто обичат работата си, а свързват цели си живот с нея. Не рядко те са готови да изпитват всякакви възгоди в тежки, сурови условия в природата и дори да рискуват. И това ги сплотява. И затова ние чувстваме Боян не само като наш колега, а като наш другар. Като другар в попрището, което сме си избрали. Той е зоолог, като да го говоря за него в едно време, със своите приноси, със своите уникални колекции, които направи в високите планини, със своите приноси в научните изследвания в областта на зоологията, която беше избрал, със своята борба на природозащитник, който се бореше за опазване на уникалните дивечета на България. За него днес ще говорят хората, които особено добре го познават. Доктор Петър Берон, човекът, който го е открил и го е въвел в науката. Професор Павел Стоев, също наш колега от Националния природонаучен музей, негов близък приятел, с който заедно са тръгнали в попрището на зоологията. И нашата докторантка Вили Желязкова, която е негов възпитаник, която, така да се каже, пое щафетата от него. Бих искал да дам думата на доктор Петър Берон. Уважаеми господин председател на Българската академия на науките, уважаеми господин посланник на Пакистан, наш приятел, приятели, да ви кажа, неотдавна в същата тази зала, малко по-пълна даже сега, ние представихме знаменития великолепна книга на Боян Петров, първи десетен истински учебник за изкачането на най-високия част на нашата планета. Една от най-хубавите книги, писани на тази тема. И аз, разбира се, очаквах, че следващото събиране в този вид ще бъде за следващия седмица. Обаче, така се случи, че от тия седем Боян успя да изкачи 3-4, ако говорим, че ще пане на. И остана там след вечните снегове и дъждове. Аз самия бих си пожелал такъв край на моя живот, но не на 45 години, никакъв случай. Той имаше огромни перспективи пред себе си, имаше те първа за сортира огромните колекции, които донесе уникални от базовите лагери на всички 8000 да прави заключения и тенатик. Плюс това той подготвеше една дисертация за прокопилипите, за чето следване има много голям принос.
нашата колежка ще говори за това. Боян се интересуваше много от музеи и от зоологията, много преди да се назначи при нас през 1998 година. Той още 97 година публикува един преглед на псевдоскорпионите в България и други публикации. И започна една дейност, която използваше за база това, което имахме в музея, и като колекции, и като литература, и като опит на някои хора, някои, които са тук, като на Вие Вържини Дешко, виждам тук, с които и с неговия син, с който за съжаление можа да днеска, с които подхванаха едни занимания изключително плодотворни. За тях ще ви разкажа повече професор Стоев, с който те почнаха работата и обиколиха много пещери. Боян е бил в 450 пещери у нас и в други страни. И понеже той беше човек, който водеше много подобни записки, много така с екологична насоченост, прекрасни етикети и всичко, и това материал, който се събра, беше и е изведено ценно. Част от видовете вече са определени, те са наречени на част от тях на негово име, част от тях на други хора, но колекцията те първа ще изучава, защото таксономите са малко на брой. От експедициите на Боян по пещерите с оглед събирането на зоологически материал, особено на зоологическа, ни бяха тези две, които той направи в най-малко изследваните пълнища на Китай, в Южен Китай, от които се бра доста много неща. Разрана са били в Албания, близки и други места, но българските пещери той ходеше не само за да се демонтирава, не само за да инвестира движението на пилните колони, а и за да отбелязва тези проблеми, които има пред запазването на пещерите и на пилните в нашата страна. Той беше истински боец на фронта на природозащитата. И за Кресненския полон, и за пивни, и за къде ли не. Той участвал в много проекти като специалист по тези неща. Боян беше човек, който живееше на голяма скорост. Той, който идваше в музея, буквално тичеше по коридорите. Тласкаше да се движи бързо и да постига за кратко време много неща. Той извърши почти немислимото и невизнаното даже от толкова печени алпинисти да изкачи К2, да изкачи Нанга Парбат и Канченджунга за най-трудните върхове за един сезон. Просто получи поздравление от Райхолд Местер и възхищението на световната алпийска общественост. Не толкова на нашите, тъй като малко са зависливи нашите хора. Но Боян се качваше сам много пъти без тихлород и така нататък. Бързо се движеше в планините и за жалост това прижави главата накрая, защото какво стана на Гапарбат, на Чичапанман? Той тръгна от 7400 метра с намерение бързо да се качи, бързо да слези и да отива на Еверест, където имаше там много строга график, един строг график, който да се качва. И за жалост изглежда, че е попаднал някъде, откъдето не е могъл да излезе. Най-низкия 8000 миг остана вечния мавзолей. Уважаеми колеги и приятели, нашия музей претърпя през последните години тежки удари. Отдолу под моята стая е стаята на Боян, която минавам всеки ден. Срещу моята врата е вратата на Добрин Добрев, който заедно с още двама херпетолози, утре ще станат две години, как загинаха в Гърция от една нелепа автомобилна катастрофа.
Стаята на другите двама хипнотолози също не е далеч. Ние претърпяхме тежки загуби. Разбира се, ще дойдат други на техни место, но има си уникални личности, които просто няма замяна. Една от тия личности е Боян Петров. Човекът, който преодоля всички невзгоди, не само физически, не само природни, не само организационни, но и чисто физически, защото той се качи на 8 хиляди с имплант в кръка, със само това, че живее в кръка, страдаше от тежък диабет и така нататък, и нищо не може да го пречупи, да се качва по абсолютно невероятни върхове, на които толкова народ беше, не беше успял да се качи. Ние няма да го забравим, ние ще направим един кът в музея в негова памет и неговите колекции ще дават храна на многобройни изследователи по-нататък, които да увековечат неговото име и да продължат делото му. А освен това, също ще се каже по-нататък, че той успя да създаде, да до голяма степен да оглави една група за защита на прилепите в нашия музей, за изучаване на защита на прилепите и подготви свои наследници в тази област, което е също много важно, да има кой да поеме след тебе. След мен ще говори професор Павел Стоев, който е също 75-та година роден, както и него. И заедно почнаха, ще говори за неговите постижения в хепатологията и в някои други области. Аз ще кажа още само две-три думи за трудовете, за приноса на Боян в арахнологията, тъй като той започна с телоскорпионите, написа няколко работи върху тях, написа няколко работи върху паяците, заедно с нашия колега доктор Христо Делчев, и имаше намерение да развие и други такива изследвания, не мога да стигна времето. Но той наистина е работил в няколко области, има приноси към ентомологията с този ценен обзор на пещерните пеперуди, който написах заедно с Стоян Дешков. И редица други публикации, които за които всички са събрани и публикувани от нас. Вече на памет. Сега бих искал да дам думата на професор Павел Стоев. Уважаеми господин председател, ваше превъзходителство, уважаеми приятели, колеги, на мен се пада нелеката задача да представя в 20 минути живота на един уникален човек. Научната му работа, нещо, което в момента, в който тръгна да прави тази презентация, осъзнах, че ще ми бъде много трудно да направя. Просто се опитах да събера най-важното, най-същественото от това, което той е правил. Но в край на краищата всичко, което те първо ще бъде направено от научните резултати, много по-голямо от това, което сега ще пресъздам в рамките на тези 20 минути. С Боян се познавам повече от 30 години. Не съм ги бъдил колко са точно, но още от деца. Ходихме, тук са някои от колегите, с които тръгнахме тогава в зоологическата градина, кръжока по зоология. И започнаха първите ни експедиции по страната на 14-15 годишна възраст. Тогавашният ни ръководител Петко Петков ни запали, той така закваси от нас интереса към природата, към изследване на животните. Пътувахме на най-различни места, еднодневни екскурзии за по-дълго време по Кресна, по Пирин. И това са едни от първите ни така сериозни научни интереси, които като ученици успяхме да направим от първите ни изследвания по-съществени. Много държа да кажа, че Петко Петков е 35 години по-късно
отиде да търси Боян в Тибет и в Непал със собствени средства. Това е един акт на човечност, на отношение към свой бивш ученик, нещо, което в наше време много трудно може да бъде видявано. Той заслужава големи адмирации, защото това, което направи, въпреки че не беше положителен резултат, заслужава да бъде помнен и споменаван при всеки случай. Като студенти с Боян учиха заедно в Софийския университет, тогава често ходихме в предавно-научния музей, в Института по зоология, достатъчно на нашите колеги, сега приятели. Просто задавахме десетки въпроси, носихме наши колекции, интересувахме се от нещата, които правят. Тогава започнахме да правим, да организираме с Боян така първите по-съществени международни научни експедиции. Отидохме до Гърция, до Албания, така съседните балкански страни. През 90-те години беше доста трудно да се пътува извън България, но някак се успяхме да го направим това. Общо взето, през това време успяхме да създадем много връзки и контакти с сегашните ни приятели и колеги и да публикуваме дори първите си работи. Разбира се, сами, ако трябва да кажа едно нещо за него, нали, като учен и като зоолог, то това е, че той беше един уникален поледик. Той беше човек, който можеше да работи във всякакви условия в природата. Той обичаше предизвикателствата. Той не просто изследваше природата и пещерите и върховете, но той отиваше там, забираше се на най-дълбокото място, отиваше да беше му любопитно да види какво живее именно в най-екстремните местообитания. Разбира се, поради силната му воля и интереси, той успя да въведе в нашата наука много нови методи, които до това време не бяха познати. При изследването на прилепите той беше един от първите, които започна да използва радиотелеметрия, примерно да се изпитва движението на прилепите. Използваше най-нови генетични методи, примерно при изследването на земноводни на бичуги. Със сигурност много от нещата, които той успя да намери в природата и да след време да публикува, бяха сензационни за времето си. Друго, което бих искал да спомена, защото той беше един човек, който много акуратно, внимателно, системно записваше, анализираше резултатите от изследванията си. Поливите от дневници са пълни с факти и научни данни, които тепърва ще бъдат използвани от други учени, за техните изследвания. Тук съм избрал няколко снимки от дневника, в който си е водил бележки. Той пише много читливо, много красиво. Няма материал от Боян, който да е написан грозно, набързо и захвърлен някъде на масата. Всичките му колекции са добре подредени и той си беше такъв. Просто обичаше да докарва нещата до края. Дори в най-тежки полеви условия той си водеше записки,
до последно, така че да не нарещи да само на паметта си, така че може след това някой да може да ги използва. Тези му силни интереси към изследването на необичайните екстремни местообитания много бързо доведоха до резултати. Дори още като студенти публикувахме една от първите ни статии съвместно с Теодора Иванова, беше за намирането на едно ново семейство паразитни мухи в България. По-късно той заедно с доцент Лазаров напубликувах едно друго много интересно наблюдение на пая, който се храни с змия червеница. Такива факти от природата, които до сега никой не беше виждал и колкото и да е странно, имаха голям отклик, и като тези статии се цитират. Изследването на пещерната фауна и приноса, който той направи към това, беше, че много странно, даже помня, когато като студенти си говорихме с него, търсихме си райони в България, които са слабо проучвани и подобно на Тордесилския договор между Испания и Португалия, ние се разделихме в България. Той тогава каза, аз ще следвам пещерната фауна на източните Родопи. Аз като казвам, добре, аз тогава взимам Сакар, Дервента и Странджа, че са ми по-интересни, по-близо до родния град на майка ми. Общо взето, тези райони, които преди нас така бяха съмително слабо проучени, започнахме системно да ги следваме с него и първите ни публикации всъщност в пещерната фауна на България, това бяха такива обзорни статии за пещерите, пещерната фауна на източните Родопи, на Странджа, на западните Родопи по-късно в сборниците, които Националния природен научен музей издава под редакторство на доктор Берон. По-късен етап той започна да изследва и Пирин, фауната на пропастите по високите части на Пирин. Преди 10 години издадохме една статия заедно с него, в която искахме да обобщиме най-съвременните методи за изследване на пещерите и пещерната фауна в България. Нещо, което да послужи за следващите генерации, като четиво, което да мога да ползват предимно за пещерните клубове при техните полеви изследвания. Заслужава да се отбележи, че Съни беше автор на 5 от главите за пещерните хабитати в Червената книга на България. Заедно с доцент Пандурски те обобщиха знанията ми за континенталните пещери, за морските пещери, за вулканичните пещери, изкуствените галерии. Също така той написа и статиите за някои видове прилепи за Червената книга на България, том Животни. Може би края на 2010 година приключи един проект, финансиран от UNDP за изследване на пещерите на Родопите. Заедно с Боян тогава изследвахме почти цялата територия на източните и западните Родопи. Повече от тия пещери ги посетихме повече от веднъж. Събрахме животни, определихме ги, намерихме много нови видове. И като резултат от този проект публикувахме тази книжка по целия свят на Родопите, която все още, мисля, че една от малкото книги за
пещерите на този район и за, и за това какво живее в тях. Мисля, че вече е изчерпана, но, но може да бъде намерена свободен достъп. Друг, друг основен проект, по който сме работили дълги години, това е едно пионерно изследване, което аз инициирах преди много години, за изследване на подземната повърхност на среда в България. Това е едно местопитание, което френски колеги бяха изследвали дълги години в, в Франция, после в Испания, на други места в Италия. И показват едни много интересни резултати на, на много високо адаптирани видове, които живеят само в, в това местообитание. И искаме да направим нещо подобно и в България. Тогава успях да, така, да намеря пари от Министерството на образованието и благодарение на това започваме работа по, по този проект. В продължение на 5 години залагахме капани по, почти по цялата територия на, на България. И като резултат намерихме едно много семейство паяци, нещо наистина неочаквано за нас, защото се оказва, че те живеят само в този, това местообитание. Все пак паяците в България се следват от повече от 100 години. И това беше наистина сензационна находка. Публикувахме статията. След това намерихме много нови за науката видове. Всъщност много голяма част от, от резултатите на това изследване са непубликувани, но поне две обзорни статии написахме по този проект. И това си остава като едно така, от най-мащабните изследвания на, на подземната повърхност на среда в България. С този кадър искам само да спомена, че миналата година, декември месец, организирахме среща в София Тех Парк, на която тук сме почти всички без Боян, на която да представим всъщност биоспелеологичните проучвания в България през цялата история. За съжаление, сега продължаваме без него. Друго така, направление в, в неговите научни търсения, това беше изследването на, на херпетофауната, на амфибиите и рептилиите в България. Съня още от дете се интересуваше от това. Той заедно ходихме по, по кресната дефиле да търсим тогава редките и емблематични видове, като котешка змия, леопард осмок, турска боа, неща, които сме чели за тях по книгите и много не се искаше да ги видим на живо. Тези интереси лека по лека се прераснаха в една съществена научна дейност и още едни от първите публикации на Боян, след като започна работа в Природонаучния музей, бяха обзорни статии върху херпетофауната на, на Кресненското дефиле и на източните Родопи, които публикувахме заедно с доцент Бешков. Той успя да намери две много интересни неща. Първото беше първата находка на котешка змия в, в източните Родопи. Нещо, което тогава беше неизвестно. Тази статия излезе преди 20 години. А също така това, че участва в българо-албанската пещерна експедиция в, в албанските Алпи, успя да намери един нов вид гущер за, за фауната на, на Албания, подарък на Лорензис, който той след това публикува в едно престижно списание Херпетозоа. Една от най-значимите му публикации, по мое виждане, това беше обзорната му статия върху българската херпетофауна, която той публикува в сборник, монографията Биобиография и екология на България по предателството на доцент Попов между нас и Виктор Фет.
Там той анализира разпространението на земноводните мечовите в България, височиното им разпределение и мерките, които, т.е. мерки, които трябва да бъдат взети за опазването им. Наистина една много добре написана статия, много, много мислена, дълго години работи по нея и общо взето тя така е една еманация на дългия му опит по изследването на българската херпетофауна. През последните години малко се знае това, но Боян работеше с чужди херпетолози, с Оле Кукушкин, с Флоридис от Гърция, молекулярни биолози по изясняване на генетичната структура и по видове статус на различни видове гущери, като балканския гекон, като ливадния гущер. Боян, заедно с повечето хепатолози в България и вече покойните Николай Цанков, Добрин Добрев и Андрей Ковачев, написахме този определител на земноводните мечовите в България, която книга продължава да се ползва и за много природозащитни цели, както и определител на земноводните мечовите за природен парк Витоша. Това наистина са едни така сериозни анализа на това какво за тия видове животни, които се срещат в България и в Витоша. Тук искам само да спомена нещо друго за това колко странен беше Боян по отношение на... Т.е. излизаш извън нормите на конвенционалния учен. И това е пример, който искам да даме с ухапването от Усойница, което му се случи преди няколко години в Осогово. Той, когато го ухапва Усойницата, веднага разбира, че това е нещо интересно и че заслужава, тъй като няма много данни за реакцията върху човешкия организъм, точно на този подвид Vipera berbersniensis, не се знае дали е невротоксична и така нататък, как точно какви са симптомите, които се появяват. Той започва да си води записки по пътя обратно от върха към лагера за симптомите, които се появяват при него. Започва да измерва дори ето тази снимка на ръцете му след няколко часа, как едната се подула. После прави замерване на раната, колко е голямо самото ухапване. До стигането му в лагера, където той вече е доста силно пострадал от контролата. Имал е така цялостна парализа на лицните мускули. И въпреки всичко, след като случая приключва, заедно с Александър Вестерстром, наш колега от Швеция, и Николай Цанков, те обобщават всички резултати от ухапване на Усойница в България и публикуват тази статия в много престижното списание Toxicom, където за първи път споменават за това как при някои хора с диабет като странична реакция се появява тозис, т.е. затваряне на клепачите и невъзможност да вижда. В статията има цялостен анализ на всички симптоми на отравяне от такава Усойница. Тук съвсем накратко ще спомена за наследството, което той остава.
Той е автор на и съавтор на 6 книги зоологични, на 10 глави от книги и сборници от конференции, на над 40 научни статии в най-различни списания. Писал е десетки становища, планове за управление на защитени територии, доклади за мониторинг на застрашени видове, методики, неговите методика за мониторинг и опазване на принципите и все още се ползва. Над 35 научно популярни статии, със сигурност са повече, аз успях да преболя толкова. Той обичаше да пише, той отдаваше му се да пише, е то доста добре, за различните си пътувания по света. Сигурно си има много повече, които не знам. За интервютата му, които, благодарение на които той успя да обърне внимание към редица проблеми на опазването на околната среда в България, за наболели обществени проблеми, десетки, стотици. Все още имаме статии по печат с него, като тази, която трябва да излезе тази година в края, частта за България в Световната биостелеологична енциклопедия с доктор Барон, първи автор. Вероятно има и много други, за които не знам или те първо ще разбирам. За колекциите, които Боян успя да събере през годините, те са огромни. Той е един от малкото зоолози в света, които успя да донесе, да събере, да донесе в България, в нашия музей, височинни колекции от високите части, от над 4500 метра, от 8 хилядниците по света. Няма друга такава колекция, той го описал и в книгата си, първите 7. Един от рекордите в животинския свят, подзирам като това на тази, на това водно конче, което колегата Милен Маринов определи от 5600 метра, както и на дяволската периода от 6200 метра, са едни от малкото данни за това къде стигат безгръбначните животни в тази част на света. Той е изследвал над 500 пещери в България, Гърция, Румъния, Косово, Хърватско, Черна гора, Турция, Кавказ, Китай. Само бръмбарите, които от пещери, които той е събрал и които са описани като нови, са 4 рода и 12 вида до момента. Много, вероятно много повече ще бъдат описвани, когато колекциите стигнат до съответните експерти, да почнат да работят по тях. 7 вида са кръстени на Боян, т.е. патронима им е Петрови. Това са 2 вида бръмбари, 1 вид стоножка, т.е. 3 вида бръмбари, 1 вид стоножка, 1 вид охлюв, една мокрица и един вид дървеница от каракорум. И сега 4 други, да, сега в момента се описват. Това е 3 вида паяци и още един вид стоножки, по които в момента работим. Но аз очаквам, че тепърва ще има много нови видове, които ще бъдат кръщавани на него име. И за последно, колежката Желязко ще говори за природозащитната му дейност. Аз само искам да кажа, че Боян беше един от основните инициатори на Българското хепатологично дружество, което създадохме преди 10 години и повече. Също така той редовно участваше в годишните срещи, които организирахме в Изпълнителната агенция по околна среда за анализ на състоянието на задоволените почвите в България. Също така той беше и двигателя на Центъра за изследване и опазване на генетика към Палеонтологичния музей. И на близо 20 години вече се организира Нощ на прилипите в България. В първите години това бяха Теодора Иванова, Боян Петров,
планета Георгиева, хора, които инициираха това нещо и до ден днешен с още по-голям мащаб. Като последно искам да кажа, че Боян ще липсва на всички ни. Той остави една много голяма следа в науката. Трудно е да преценя кое е по-голямо, дали в алпинизма или в науката, но той остави две страхотни деца и много хора вдъхнови, които продължават да вървят по неговите стъпки, да изследват с още по-голям ентусиазъм българската природа. Благодаря ви. Благодаря на преподавателите за всичко, което казаха за Боян. А сега нашата докторантка Лидия Ляскова иска да ни разкаже на своя учител за това как по негово ръководство е създаден клуба за изследване и опазване на прилепите към Националната природна научна музея. Здравейте от мен. Аз съм Лидия Ляскова, учител по тази сцена по този повод, но няма какво да направим по въпроса. И затова искам сега да ви разкажа за изследванията на Боян с прилепите, но най-вече и за това колко важна фигура беше и продължава да бъде в изграждането на цяло едно поколение хора, занимаващи се с изследването на прилепите, което включваше нашето изграждане не само като зоолози, а изграждане като характер. Такъв учител не е лесно да си намериш. Това сега, което виждате тук написано на екрана, всъщност част от едно мое ученическо есе. То беше за кандидатството за една стипендия, покрай която се запознах всъщност с Боян. И съм го сложила тук, защото едно от най-ценните неща в него, в Боян, беше именно това, че той съчетаваше в себе си този детския ентусиазъм, този огън за изследване с една изключителна практичност. Тоест, всички ние, когато сме ученици, когато гледаме за първи път в биологическия факултет, ние сме пълни с идеи, ние си мечтаме, как ще откриваме, описваме нови видове и ще напишем статии, които ще променят света. Той не седеше да си мечтае тези неща, той просто си работеше по тях и това се оказа изключително атрактивна комбинация. Макар че Центърът за изследване и защита на природата към музея е създаден от Теодора Иванова, всъщност Боян беше човека, който наистина успя да го развие, да привлече нови хора към него, включително ученици и студенти, да повиши квалификацията на хората, които вече бяха част от това нещо и изобщо да постави основите на едно сътрудничество между специалистите, занимаващи се с прилепи в България на национално ниво, което всъщност е много, много ценно и не е толкова лесно да се постигне подобен тип координация. Една от най-важните дейности на центъра, това беше националния мониторинг, Йоша Сългарко, на прилепните популации. Зимен мониторинг и летен мониторинг на всеки две години се осъществяват основно в пещери, т.е. става дума за мониторинг на пещеролюбивите видове
прилепи и Боян поддържаше една огромна база данни от това кои са тези пещери, къде се намират, имаме числености от 20 години и повече на прилепните колонии, които са там. Което е суров материал за много ценни изследвания. И също така позволява, когато ние достатъчно често ходим на място в тези значими обелища, може навременно да се разбере за някой природозащитен проблем и да се вземат съответните мерки. Тоест, това е този тип природозащита, в която ти отиваш на място, за да провериш какво се случва. И поради това и хората го слушаха, защото бяха наясно, че той няма да говори неща, които той самият не ги е виждал. Всяка експедиция, всеки годин подобна командировка се организира с малко като хималайска експедиция. На ден имали сме дни, от които сме посещавали по 10 пещери. Аз не съм срещала до сега пещерняци, различни колегите, с които сме работили заедно с голям, които да са в състояние това нещо да го направят. И ние, когато ходихме на тези командировки, освен за прилепите, винаги събирахме и много други данни, както за безгръбначните животни, професор Стъв говори достатъчно, така и за природозащитното състояние на пещерите, които съответно практическа консервационна значимост. Също така, Боян имаше доста голям принос в поставянето и в мониторинга на къщички за прилепи на различни места в страната. Това е един от популярните и сравнително лесни методи за изследване на горски видове прилепи. Защото те, обитавайки тръбите на дърветата, много трудно могат да бъдат намерени. И когато има такива поставени къщички, всъщност ти знаеш къде са, можеш да отидеш да проверяваш какво се заселило и няколко години след поставянето започва вече да има успех. Идеите му за следващите години бяха за по-сериозно да се работи върху горските прилепи, защото сега базата на данни е доста по-съсредоточена върху пещеролюбивите. Най-големият проект от този тип, с който Боян се занимава, това беше картирането по Натура 2000 през 2011 и 2012 година, когато ние всъщност работихме върху картирането на разпространението на прилепите във всички Натура 2000 зони на страната. Това е т.е. един гигантски обем от работа, в който ти ставаш сутринта, цял ден си на пещери, след което вечерта първо започва работата ти по ловене на прилепи. И това за работата с Боян си е нещо съвсем нормално. Но най-големият принос на този проект, това беше изграждането на прилепарската общност в страната. Разбира се, и преди това имало хора, занимаващи се с прилепи, хора, които са си сътрудничили. Но Боян наистина успя да влезе в ролята на една такава обединяваща фигура, която въпреки, че нали, е имало конфликти в групата, той винаги ни е бил основен човек, който да ни даде това усещане за група, което е изключително ценно и нещо, което ние имаме отговорността да продължим в бъдеще, въпреки различията си в момента и различните си изследователски интереси. Ние си
да си имахме една обща база данни, в която всеки е пращал информация, всеки е помагал на колега, когато има нужда. И се надяваме да продължим да функционираме по този начин. От по-научните проекти на Боян, свързани с прилепите, може би най-значимият е този върху биологията на Бех Штайли Ножник. Той работим съвместно с български, немски специалисти. Всъщност се изследва екологията на този вид прилеп, също така популационната му генетика, поведението, къде си намира убежищата, радиотелеметрия, един от първите пъти, в които толкова сериозно е навлязал в изследването на прилепите. И по-късно този проект стане научник, стане и вдъхновение за една точно популярна пиеса Ева Бехштайн, която до сега си оставя една от най-хубавите от този тип произведения, които аз лично съм виждала. Макар да не е работил пряко върху болестта на белия нос в България, всъщност Боян беше този, който даде идеята и защо аз и моето колежка не точно да проверим дали това заболяване се среща в България, и това след това прерасна в доста големи научни проекти и международно сътрудничество. Но ние тогава нямаше да имаме смелостта да се вземем с този въпрос, ако Боян не ни беше подкрепил. За природозащитата вече доста споменахме. Сега аз не мога да изредя и няма смисъл да изрезам всичките пещери и защитени територии, за които Боян е писал становища, подавал е сигнали, консултирал е институции. Те са невероятно много. На практика след всяка командировка ние имахме информация за това какво се случва и тя винаги стигаше до къде ли трябва. Мога това, което ти кажа, защо всъщност природозащитата, която изграждаше Боян, беше толкова ефективна. Това е първо заради неговата желязна организация, т.е. той не се занимаваше толкова много да говори, колкото директно да напише сигнала и да го прати до съответната институция. Когато имаше такъв въпрос и в същото време, но си говореше както с местните хора, така и с институциите. Той не беше от тези, защото много често нас като природозащитници институциите ни дразнят. Но не е това начинът. Т.е. той успяваше да поддържа много, много добър тон и с министерството и с други такива органи, крайна сметка нещата работеха. Един от последните му природозащитни проекти се казва Не сме сами на скалите. Той е изпълняван съвместно с Сдружение за дивата природа Балкани. И всъщност обхваща не само прилепите, но и птиците, земноводните и личовите, изобщо всички обитатели на скалите и техния евентуален конфликт или пък успешно съвместно съжителство с хората, практикуващи различни екстремни спортове на тези места. Тоест Боян ставаше много добре да съчетае страстта си, планините и скалите и това, което обичаше, и да го завърти така, че да има полза много надвишаваща тази на личното удовлетворение.
Също така той беше представител на България по споразумението Eurobats, основният участник. Това е споразумение за опазването на европейските видове прилеги, основно административно. И той се занимаваше с това нещо, с националните доклади към организацията. Да, както споменах вече, говореше се с всички. Това всъщност са едни ловци в Странджа, на които той искаше да обясни за значението на защитените територии в района. Природозащитните му кази доста се изговори за тях. Аз не знам дали мога да кажа всичко, което трябва да се каже. Той е достатъчно така, че той на всяка хималайска експедиция си ходеше с знаменцето Спасете Пирин, и той използваше тази популярност, която имаше, за да популяризира идеите си. Той не се наслаждаваше, защото видите ли, много готино да имаме снимки във Фейсбук. Той наистина вярваше в идеите си и ги защитаваше по всички възможни начини. Предполагам, че тук всички знаят каза за Пирин. Предложението 48% да бъдат позволени за всеки строителство от площа на Националния парк. Не за втория кабин конфликт, ако случайно някой не е разбрал. И за сега беше по последното дело за Пирин всъщност спечели. Предстои още доста работа по въпроса. Другото място, което Боян защитаваше особено пламенно, още доста преди аз започна да се занимавам, може би повече от 20 години, това е Кресненското дефиле, което е всъщност най-богатото място на биоразнообразие в България. Проблемът там е с трафика, който е основна причина за убиването на най-различни видове животни по пътя, и сега и с проекта за новата магистрала. Той просто ни взе със себе си в дълбокото. Без ние да имаме усещането толкова, че сме доброволци и че сме ученици, ние имахме още в началото усещането, че сме негови колеги. И това доверие, което той ни гласува, и тази отговорност, която той ни остави още от началото, е нещото, което ни кара да бъдем силни в момента и да продължаваме. Защото това, че нещо е трудно, не е по никакъв начин причина това да не се направи, да не се случи. Първата ми командировка всъщност беше тази с сухапването до солница, която професор Стоев спомена. Да, аз водих записките, беше доста интересно преживяване. И затова сега искам да кажа благодаря на Боян заради това, на което е научил мен и моите колеги. И за това, че ни е изградил като личности. Такива личности, които вярват в това, което правят, които винаги намират причина да продължават, които не се отказват, когато стане трудно. С Боян е част от всички нас. Не можем да говорим за него в минало време, защото той е причината не само за мен, а и за много други хора да сме такива, каквито сме. Така че искам да му благодаря. И благодаря за вас. Негово превъзходителство,
господин посланикът на Ислямска република Пакистан, господин Бабар Хашми, иска думата за възпоминателно слово за Боян Петров. Добре се разпи и си да изключи. Dear family members of Boyan Petrov, friends, colleagues, and admirers of Boyan, ladies and gentlemen. Thank you for giving me the opportunity to be here. And to cherish the life of a remarkable man. И да оценя живота на забележен човек. A national hero of Bulgaria and a true friend of Pakistan. Национален герой на България и истински приятел на Пакистан. I am here today not to bury Boyan as he is just still missing, but to remember him and to celebrate his life. Аз съм тук днес не за да погреба Боян, защото той все още е в неизвестност, но да празнувам живота му и да го почета. Burying someone means closing the chapter, but Boyan's chapter cannot be closed. Да погребеш някого означава да затвориш страницата, главата, но да затвориш главата на Боян не може да се случи. How can one close the chapter of a friend? And Boyan was a very precious friend. Как някой би могъл да затвори главата на един приятел, а Боян беше изключително ценен приятел. I remember my first meeting with him in my office. A youngish looking man with shyness in the eye, polite but firm in his convictions. He convinced me in no time that we would be jointly launching his book, The First Seven. Спомням си първия път, когато го срещнах в моя офис. Мъж с мотолик мъж с онзи плясък в очите, много любезен, но много приям и много твърд в своите убеждения. Той ме убеди почти за нула време, че ние заедно ще пуснем неговата книга първите седем. And with his first seven, we also had the first exhibition of nature and people in the mountain of Pakistan. And we did that in this very hall in February 2017. Заедно с неговата книга първите седем направихме първата фотографска изложба в София за природата и хората в планините на Пакистан и го направихме в февруари 2017 в същата тази зала, в която сме и днес. Our other plans unfortunately remain on hold and may now never be materialized. Другите ни планове бяха отложени и за съжаление може би никога няма да бъдат осъществени. Some say he suffered as a young man and he did what he had to do to escape it all. Някои казват, че страдал като малък и прави това, което е направил, това, което е направил, за да избяга. Some consider that for him to leave in that extreme way, to go without telling anyone where he was, it was irresponsible. Някои смятат, че за да тръгне в тези екстремни условия, без да каже на никого, е било безотговорно. I can only say that Boyan was perhaps an adventurer, a self-made, self-assured and a self-contained individual, but in fact a free-spirited soul. Аз мога само да кажа, че вероятно Боян винаги е бил с приключенски дух, самоук, но всъщност с изключително свободен дух. It is also important to realize that the trip he did not come back from wasn't his first adventure, though it could be
his last one. Също е важно да се каже, че това приключение, което той пое, и от което можеше да не се завърне, със сигурност не беше първо. Но може би ще се окаже последното. His embrace of the natural world of mountain ring perhaps made him a romantic and an idealist. Начинът, по който той възприема природата и алпинизма, вероятно са го направили романтик и идеалист. Someone has said that when you look long into an abyss, the abyss also looks into you. Някой е казал, че когато гледаш в пропаста също гледа към теб. Perhaps at the expense of his family and friends, he would have found a measure of peace in that abyss. Вероятно за сметка на неговите близки и семейство е намерил мир в тази пропаст. They say those whom the God loves die young. Хората казват, че онези, които Бог обича, умират млади. But what about those who just disappear, who do not die nor fade away, neither from the memory nor from the mind? Но какво се казва за онези, които просто изчезват? Онези, които не умират, не изчезват нито от паметта, нито от мисълта. Боян was not only young, but also young looking. Боян не беше само млад, но и много младолик. He was a sunny, with a sunny disposition. Той беше сънен, в смисъл на слънчев, с слънчевия си характер. Despite being diabetic and a survivor of a horrific traffic accident, he was ever optimistic, ever cheerful, ever youthful. Въпреки че страда от диабет, оцеля ужасен инцидент с автомобил, той винаги беше положително настроен, оптимист, винаги много ведър и с много младежки дух. And even though Боян often roamed alone, he did leave an everlasting impression on whomsoever he came across on his passionate but lonely journey. И въпреки че най-често Боян се справяше сам, той винаги оставаше впечатлението в хората, които среща, че е много отдаден в собственото си приключение. He was the only climber from Bulgaria to have climbed all 5,000 meters high mountains in Pakistan. Той е единственият планинар от България, който някога успял да изключи всичките 5-8 хилядника в Пакистан. He played his part in taking Pakistan-Bulgaria friendship to literally lofty heights and mountains. Той изигра своята изключително важна роля за нанасянето на върху пакистанските приятелските отношения и пренесе много високо ниво. On the top of that mountain where we lost our dear friend Боян, I can still visualize him standing tall with his typical charming smile saying, I have had a happy life and thank the Lord. Goodbye. And may God bless you all. На върха на тази висока планина, където изгубихме Боян, все още мога да си го представя. Го видя как стои изправен с типичната негова чаровна усмивка и как казва. Имам щастлив живот и благодаря на Господ. Довиждане и нека Бог да благослови всички. I bid thee adieu, dear friend, dear Боян. Farewell, friend, farewell. And rest in peace wherever you are. С Богом, Боян, с Богом, приятелю, дано почиваш мир, където и си. With the family and friends and Boyan's admirers, we in the embassy of Pakistan will miss him much. Thank you. Приятели, близки колеги, ние в посолството на Пакистан ще ни липсва страшно много.
благодаря на ваше превъзходителство за чудесното искрено слово. Има думата доцент Явор Шопов, председател на Българската федерация по стереология, да произнесе своето слово. Ваше превъзходителство, уважаеми колеги, скъпи гости. Аз ще кажа няколко думи от името на Българската федерация по стереология за обществената дейност на Боян, която беше пряко свързана с неговата научна дейност и с неговата дейност като изследовател на пещерите и на високите планини на света. Нашата федерация спелеология се занимава с научното изследване на пещерите и Петър Берон беше дългогодишен председател на федерацията и в момента е почетен председател на нашата федерация. Боян Петров беше председател на комисията по опазване на пещерите и в интерес на истината през последните 10, а може би и повече години, той беше човекът, който беше направил най-много за опазване на българските пещери. Като той беше изградил изключителен авторитет пред различните институции, министерства, както и в обществото, което му помогна да работи изключително ефективно в тази област. И аз искам тържествено да съобща на нашето събрание днес, че в понеделник комисията по опазване на пещерите взе единодушно решение самата комисия да бъде наречена на името Боян Петров. Така че в момента вече ние имаме една комисия, която се нарича Комисия по опазване на пещерите в България Боян Петров. С което ние решихме да изразим една голяма признателност на изследователите на пещерите и въобще на изследователите на българската природа за цялостното дело на Боян и за неговия личен принос към изследване на пещерите. Също така, нашата федерация е много близка до Федерацията по алпинизъм и малко известно, но Боян беше заместник-председател на Федерацията по алпинизъм в България. За съжаление, предполагам, че председателът на Федерацията по алпинизъм не присъства тук, но българските алпинисти също много високо ценят неговите изключителни постижения в алпинизма, заради които една от причините е той да бъде толкова известен в нашето общество и всъщност той представлява един мост между науката и обществото и спортната част от българското общество с неговите изключителни приноси. Той се нарежда между няколкото най-големи алпинисти в България на всички времена с 10-те 8 хилядника, които изкачи. И със сигурност той е най-добрият алпинист измежду българските учени, което му даде възможност да направи изключителни изследвания на високите планини на света, които останалите колеги не биха могли да извършат, тъй като нямат такава физическа подготовка, за да го направят това нещо. Благодаря му все сърце за цялостната му дейност и като алпинист, и като изследовател на пещерите и въобще като учен в България. Благодаря ви. Благодаря, доцент Шопов. Знам, че господин Джери Гор, който е алпинист и приятел на Боян, искал да вземе думата. Please, Mr. Gore, you have a speech. I hope you can understand English. Надявам се, че разбирате английски. But
put your hands up who can understand English. That's enough. Okay. So I'm going to talk, and Ina is translating, and I'll tell a little bit about my experience as a Boyan as a climber. So I first met Boyan in 2005 down in the Black Sea at a diabetic conference. I'm a type 1 diabetic myself. За първи път срещнах Боян 2005 година на Черно море на конференция за диабетици, тъй като и аз съм диабетик тип 1. The place where we met in the Black Sea, I can't tell you, it's harder to spell than most of the mountains that Boyan climbed. Мястото, където се срещнахме, не мога да ви кажа как се казва, защото е по-трудно да се спелува, отколкото повечето от планините, които Боян качи. But I remember one thing. When I met Boyan, I met a character, a strong character. Но помня едно нещо. Когато срещнах Боян, срещнах характер, силен характер. I've been a professional climber for 35 years. Аз съм професионален алпинист от 35 години. I've done new routes on 8,000 meter peaks, 6,000 meter peaks, big wall, alpinism, and all continents of the world. Правил съм премиери на 8000-ници, на големи стени, на всички пет континента по света. Many of my friends, sadly, I've lost to the mountains. Boyan was the 15th close friend and climber. Изгубих много приятели, близки приятели в планините. Боян е 15-тия близък приятел, когато загубих. So when we talk about climbing characters, climbing determination, climbing resilience, I've seen a lot of that in many climbers around the world. Когато говорим за катерачно, за алпинистки целеустременост, устойчивост, виждам много от тези белези в много от алпинистите по света. But when I met Boyan, there was a very big difference between the dirt bag alpine climber, he's a bit smelly, he's a bit tough, who's a free spirit, and Boyan. Но когато срещнах Боян, има огромна разлика между тези катерачи, които са малко мърляви, малко гризливи, естествено със свободен дух, и от другата страна е Боян. Climbers are characterized because, or characterized by, their love of freedom and going against the rules and the regulations of normal society. Алпинистите се характеризират с това, че обичат свободата и normal society. И се отличават от хората, от обичайното общество. But with Boyan, there was this difference. There was really his science coming through. To be the climber that he was, he needed to understand what happened or what happens at high altitude. За да бъда добър алпинист, това трябва добре да познава какво се случва на голямата надморска височина. And he used his science to understand his body and to how to train for his body. И той използва това, че е учен, за да опознае тялото си и как реагира на тази висока нагласа, на тази голяма нагласа. So, when I first climbed with Boyan, I thought, what can he really tell me? I'm a professional climber. I can climb very high levels of rock and ice. And he looks at bats. Когато се за първи път катери с него, си помислих, какво всъщност аз съм професионален катерач, какво мога да науча от него.
But as I climbed with Boyan, and we had various adventures, including broken legs and hard climbs and hard descents, I realized it was Boyan who was beginning to teach me about the sport that I loved. И когато имахме множество изкачвания с различни трудности, включително и изчупен крак на Боян, започна да осъзнавам, че Боян е този, който ме научава на много неща за спорта, който обичам. Боян understood altitude very well, and he understood as well about training for altitude, and he developed a technique which is now used universally about the elite climbers of the world. Боян разбираше много добре проблемите на високата планина и въведе техника, която сега се използва за височинно катерене в целия свят. We call it vertical running. Actually, we don't run at all. We hike quickly uphill, carrying weight, and the aim is to gain altitude as quickly as you can. Всъщност не тичаме, а се качваме бързо, максимално бързо, с целия багаж на гърба и гледаме да се качим колкото може по-нависоко за максимално кратко време. This is the technique that Uli Steck, the world famous Swiss speed climber, used for all his famous climbs across around the world. Тази техника е използвана от Uli Steck, широко известен сококатерач от Швейцария. In 2015, I made the British speed ascent of the north face of the Eiger in Switzerland. През 2015 година направих скочно скачване на Айгер на северната стена. At the age of 54, type 1 diabetic, with a partner 30 years younger, I made the quickest ascent that any Brit had made of this classic north face. На възраст от 51 години и с партньор, който е 30 години по-млад, направи най-бързото изкачване на тази стена. So I turned a 3-day climb into a climb under 8 hours. Okay, so can I just finish and say Boyan taught me these techniques. Боян беше човека, който ме научи на тази техника. Okay, that was the point. Anyway, I just want to say the thing that we really shared together, Boyan and I, was our love of the world's natural places. Това, което искам да кажа, е, че с Боян споделяхме любовта към световните диви места. Okay, and Boyan's work around the stopping the development around Pirin Mountain was something we discussed a lot as we traveled around the world and saw what man has done to our planet. Една от нещата, които много дискутирахме, докато обикаляхме по света в различни места за изкачване, беше опазването на Пирин. Okay, and I just want to finish by saying I think I'm happy to represent the world's high altitude climbers and say he was among the very best, he was the one amongst the most knowledgeable at high altitude climbing, and he helped and is helping modern high altitude climbers achieve climb a better and higher and faster ascents. Представям световната общественост на височинните алпинисти и искам просто да споделя, че той научи и
допринесе много за причинния организъм с Thank you. Благодаря, господин Бойов, за тези лични впечатления от Боян. Бих искал да попитам дали някой друг би искал да направи кратко слово от паметта на Боян. Днес се събрахме тук, за да говорим и замислим и да мислим за него. И малко по малко ще трябва да приключим нашата паметна среща, което, разбира се, не означава, че той няма да остане в нашето съзнание. Да, той беше наш близък и продължава да бъде такъв. Аз бих искал да благодаря на всички, които взеха участие в тази паметна среща в памет на Боян Петров и на всички, които присъстваха в нея. Благодаря ви!